Am găsit un pereț de tăberor. Da, acum e tare să ne avanță. Тежък мач за нас. Бяхте добре стои отбора на Радник и така имаме ситуации, владяхме повече топката, желахме да играем повече, да натискаме отбора, но не се получиха нещата, имаме положение, но не успяхме да вкараме. Ти си един от опитните в отбора, излезе из капитанската лента, сработите ли с по-младите момчета? Еми да, още имаме още какво да работим, но на този етап, който сме на подготовката, мисля, че така добре стояхме на терена. Има ли шанс да ги отстраните в реванша според вас, преодолим съперника си? Естествено. Затова отиваме. Ние, ако няма шанс, няма смисъл да поем, но има шанс. Все пак мисля, че сме по-добри отбор. Сигурен съм, че сме по-добри отбор и ще го отстраним.